Част от сигналите, подадени на горещия телефон на районната здравноосигурителна каса Варна, са и за събиране на потребителска такса в нарушение на приложение номер 14. То включва списъка на заболяванията, при които здравноосигурените лица са освободени от заплащане на потребителска такса по член 37 алинея 1 от Закона за здравното осигуряване. Освободени от заплащане на потребителска такса са пациенти с определени диагнози, страдащи от белодробни и извънбелодробни форми на туберкулоза, с вродени аномалии, с ендокринни заболявания и смущения на обмяната на веществата. Освен тях и с болести на сърдечно-съдовата, дихателната, храносмилателната и нервната система, с бъбречни заболявания и болести на кръвта и кръвотворните органи, на сетивните и костно-мускулната система и психични заболявания. По някои от диагнозите обаче се изисква призната инвалидност. Всички болни с органна трансплантация и изкуствени отвори, всички пациенти с злокачествени новообразования, както и пациенти с намалена над 71% работоспособност, не заплащат потребителска такса. След вдигане на минималната работна заплата, размерът й е 2,70.